Започнах с това, че направих една покана към вас да си поговорим за малко за кремълския така наречен консерватизъм. Ще ви призная, че бях провокиран от един статус на моя приятел във Фейсбук, а и на живо, Киро Чуканов, който пише следното: комсомолците, които наричат себе си консерватори и патриоти, са ми особено противни. Цитирам Киро Чуканов. Такива като тях ще върнат комунизма. И така нататък ще прескоча една така доста добронамерена, любвеобилна част за либертарианците. Казвам го с ирония. И завършвам, Киро завършва своя статус така: изпитвам отвращение към недоразуменията, които искат да залепят върху послушанието си към ченгетата и обикновените криминални престъпници етикета консерватизъм. И сега, приятели, ще ви кажа защо лично аз разсъждавам върху този проблем от няколко дена. Разбира се, преди това ще видим и ще чуем шапката на контракоментара. Ето ни отново след рекламите, както се казва. Надявам се, все още има звук. Мария, много се извинявам лично за това, че трябва да обясняваш, че се смееш на идиот, а не на, нали, защото просто така се смееш без повод. Нали? Аз съм причината за това. Приятели, започнах контракоментара с един разказ, че днес слушах и гледах отчасти псевдоразпита на Орбан в Европейския парламент. И честно казвам, ме ми се доповръща от едни клишета, които чувах. То не бяха европейски ценности, то не бяха свобода, то не беше демокрация, то не беше какво ли не. Според мен, резултата от цялото това нещо, от тези смехотворни и жалки клишета, беше, че всъщност направиха услуга на Орбан и в момента той е така победител, морален победител от всичко, което се случи днес. Той се накара на лошите дебелосерковци в Европейския парламент, евробюрократи или както и ги наречем, Унгария на всичко и така нататък. Защо това е така? По проста причина, че според мен халтурата винаги вреди на тези, които се опитват в крайна сметка да използват като някакъв инструмент да свършат публично, поне да си придадат вид, че вършат работа, работата за която са изпратени. Какво още имам предвид, стъпвайки върху статуса на Киро, който ви прочетах преди малко? Отново ще ви повторя последните няколко думи. Послушанието им на тези така наречени консерватори и патриоти към ченгетата и обикновените криминални престъпници и опита им да залепят етикета консерватизъм върху тях. Започвам този контракоментар с разбирането, че не говорим за британския консерватизъм, който в своята основа е, нека го кажем така, монархистки. Не искам да намесваме и темата за американските републиканци, защото струва ми се, те са също така извън европейския консервативен контекст, така както американски демократи, като че ли са извън европейския ляво-политически контекст. Някои се опитват да сравняват американските демократи с европейските и българските комунисти и левичари, което не бих казал, че е валидно или че поне 100% правилно и общовалидно сравнение. Вероятно паралели биха могли да бъдат правени, но мисля, че те не са съвсем коректни и най-малкото не са изцяло валидни, както казах. По същата причина изкарваме в момента американските републиканци извън контекста на европейския псевдоконсерватизъм, за който говоря, към който според мен в момента се причислява и колегата Орбан. Какво имам предвид още малко в дълбочина? Според мен основната слабост, една от основните слабости, нека го кажем, на това, което слушах днес, признавам, не слушах целия разговор на Орбан с, или отговори, въпроси и отговори на Орбан с европейски депутати, но струва ми се, Найджел, само да видя Васко какво пише, Найджел Фараш, Европа на свободата и пряка демокрация, покани Орбан в клуб Брекзит, добре.
ще ти отговоря после, Васко, ако има какво. Предполагам, че и други хора, които в момента, нали, участват, гледайки този контракоментар, ще ти отговорят и те, ако има какво. Ангеле, опа, здрасти, добър вечер. Та, според мен, една от основните слабости на това, което гледахме, на това пошло представление, виждали сме такова в крайна сметка. Защо казвам пошло? Защото изключая наистина фрапиращи случаи, като тоталния провал на ГЕРБ с кандидатурата на Румяна Желева, обикновено конюнктурата, интересчийството, броенето на гласуващите палци в Европарламента наделява. И в този контекст, примерно, беше избрана Мария Габриел, нали, тази, говорихме за нея, помните, в един от контракоментарите, свързани с търговския регистър и това, че тя е еврокомисар именно по този дигитален казус, нека го кажем така, този цифров казус, нека го кажем. Тъй, в този смисъл, според мен, тези представления са пошли, именно защото те са проформа, те са само за пред публиката. И на мен лично в целия този разговор между Орбан и евродепутатите ми липсваше една много важна сюжетна линия. Ако бъркам нещо, поправете ме, ако съм пропуснал, тъй като признах вече един път, ще го повторя, не съм гледал целия, нямах време да слушам и да гледам целия разпит, цялата сесия на Орбан пред евродепутати. Вероятно, не изпускам възможността някой да я е, как да го кажа, някой да я е прокарал тази сюжетна линия, да обсъдил този въпрос, но за мен е изключително важна руската връзка. От 2-3 дена повтарям това нещо и ще продължа да разкривам по-малко тайна. Един бъдещ контракоментар ще бъде с един много известен руски разследващ журналист, който пише, жена е, която пише по именно по въпросите на организираните престъпни групи, с които е свързан руския президент Владимир Путин и тяхното влияние, въздействие в западния свят, в европейския свят. Една от тези групи е Солнцеве. Най-общо казано, това, което се знае за тази групировка, Солнцевската групировка, не знам на български как да го произнасям, Ангеле, ако си тук, допълни ме, моля те, предварително благодаря за което. Та, това, което се знае за тази групировка е, че един от нейните лидери е наскоро бил арестуван, нека го кажем така, в необятната руска съветска страна. При което, разбира се, неговият криминален архив попада в владение на руските служби. Това, което става ясно от именно от публикации на тези руски разследващи журналисти е, че въпросната групировка имала, ще упростя малко разказа, имала навика да кани известни политици в едно точно определено място, квартира, в която най-вероятно те са получавали едни рушвети, едни куфачета с пари за техните политически кампании и действия. Това нещо е много внимателно документирано и филмирано. Имало е там в тази квартира, имало една скрита камера, която е снимала всичко това нещо и има данни за това, че лидера на унгарския народ Виктор Орбан е присъствал на такива срещи. Което автоматично означава, че ако съмненията на този етап, разбира се, недоказани, че той е получил такова куфърче или получавал такива куфърчета, тази информация, тези записи, това домашно видео, различно от това домашно видео, за което се твърди, че нашия любим и премъдър премиер генерал-лейтенант доктор хонорис кауза Хаджи Бойко Борисов снима с две камери, нали, стерео ефект, за да може после с такива 3D очила, нали, да гледа в дълбочина тези, как го кажа, анатомията да види много добре на тези записи, така се говори злите езици, но аз, както знаете, скъпи приятели, съм ви съветвал да не вярвате на злите езици, защото те имат за цел само единствено да клатят стабилността. А на нас повече от всичко ни е нужно стабилност. И по тази причина, отварям скоба в скобата, финансовия министър, любимия на всички ни, пиещ с кафе, кафе с кой, с Пеевски, Влади Горанов, обеща 10% повишаване на заплатите в бюджетния сектор. Разбирай, около 500 000 души, това са всичките държавни служители, с техните семейства,
ако имат и деца в избирателна възраст, нали, с техните деца, всичките те са пленен електорат на ГЕРБ. Честито, най-вероятно, приятели, говорим за четвърти мандат на нашия любим премъдър премиер господин Бойко Борисов. Поне да направим всичко възможно, ако може в София да направим нещо и да сменим кметицата, защото е време вече, това са колко години вече София цъфти и процъфтява, растено не старее под мъдрото ръководство на ГЕРБ, но това е друга тема, затварям скобата. Най-вероятно, господин Орбан има такъв именно домашен видеозапис, в който той се среща с лидерите на, или там с икономистите, в кавички казвам, на тази солнцевска групировка, и получава именно такова куфърче, напълно възможно на този етап хипотеза. И между другото, скъпи приятели, поврата, неговия поврат от един младежки, студентски лидер и така нататък, демократ, проевропеец, в един пропутински псевдоконсерватор, съвпада по хронология именно с този факт, с това събитие в Русия, ареста на въпросния солнцевски лидер. И преминаването на неговия личен архив криминален от владение на неговата групировка в владение на руските служби. Приятели, честито, както се казва, на спечелилите, и ако тази хипотеза е вярна, тя напълно обяснява контекста на промяната в настроението, в поведението, в позициите, в риториката и в политическата линия на Виктор Орбан. Сега, както ви казах, скъпи приятели, да, ето, Емил Георгиев пуска точно това. Емо, благодаря ти, че пускаш линк точно към това разследване, едно от разследванията, за които цитирам, за неговата възможна зависимост от руските криминални среди, от организираните престъпни групи, които се свързват в медиите. Те са най-малко три, за едната ви говорих, Тамбовската, има и Питерската и така нататък. Ни приплитат се, разбира се, в голяма степен, но така или иначе в медиите се третират като три, най-малко три криминални групировки, ОПГ-та, които се свързват, отново казвам, от руска разследваща журналистика с... Да, Ангеле, точно така, и аз това казвам, Димитър Кудо. Та се свързват с другаря Путин още от времето на, така, на Петербург, неговото, как да го кажа, неговия живот в Петербург, да кажем така. Та. Какво имам предвид под така наречен кремълски така наречен консерватизъм? Че кремълски е кремълски, но че не е консерватизъм, това е отделна дълга политологична тема, която със сигурност е така сериозна лъжица и за моята уста включително, но да сведем нещата до разбираеми, лесни за разбиране и за коментар категории. Принципно, от известно време мъчи въпроса защо аджеба, така наречения консерватизъм, кремълски, така наречен консерватизъм, работи в услуга на Кремъл и на Путин. За радикалната левица няма да говорим, те го правят най-малкото, правят го от една носталгична към величието на Съветския съюз, в кавички величие го казвам, на Съветския съюз и към чистотата, отново в кавички го казвам, на комунистическата идея, от такава носталгия го правят това нещо. Нали, по някакъв начин близостта с Кремъл, близостта с Москва, близостта с диктатурата в Русия ги кара да се чувстват добре, така вълнуващо е за тях и си мислят, че живеят в времената на ожалвания от тях развит, зрял социализъм. Но да се върнем на темата за така наречените консерватори прокремълски. Въпросът, който ми мъчеше, беше защо аджеба те наистина се поставят в услуга на диктатури. Ами за съжаление, струва ми се, че диктатурите, ако вземем Хитлер, например, ако вземем Сталинова Русия, да речем, ако вземем дори съвременната, сегашна Русия, те полагат едни изключително големи усилия. Примерно, знаем много добре, че Хитлер, макар че е смятал Третия Райх за по-добър от Стария Рим, от Древния Рим, и той в свои изказвани и публични речи, той говори за Третия Райх като за акт на възкресение на Римската империя.
възкръсва. Римската империя се преражда и възкръсва в Третия райх. Ето това е, т.е. този така наречен, този псевдоконсерватизъм, за който аз говоря, се поставя в услуга на диктатурите, именно защото той се родее идеологически с диктатурите. Съвременна Русия също полага изключително големи постсъветска Русия от времето на Сталин, защото Ленин е бил така доста, ще го кажем иронично и саркастично, либерален човек. И той говори за сексуална революция. Всъщност първата сексуална революция изпреварва с десетилетия тази, която познаваме от хипи движението от 60-те години в Щатите. Комунистите са първите сексуални революционери, нека го кажем така. Те са първите, които говорят за права на хомосексуалните, първите, които, нали, въвеждат там едни специални такива, жената става обща при тях, нали, ако си плащаш партийния членския внос, можеш два пъти в седмицата или там няколко пъти в седмицата. Нали, има, това е документирано. Има исторически факти за това нещо, има исторически документи за това нещо. Нали, те удрят, разрушават ленинистите, нали, първите години на революцията, 17-та година, 1917 година, нали, разрушават семейство като институция, унищожават църквата и така нататък. Сталин започва да възстановява това. Тоест, Сталин, диктатор Сталин, се изживява като в този смисъл, като такъв именно псевдоконсерватор. И в момента тази вълна на евроскептицизъм, която се подхранва от абсолютната неспособност на, няма да използвам тази лоша думичка отново за, нали, за евродепутатите, която използвах в началото, но от абсолютната политическа неадекватност на евродепутатите да се противопоставят на това нещо идеологически, с ценностна политика, с ценностни политически идеи, с нещо, с което наистина да привлекат и да задържат вниманието върху себе си на евроелектората, и те подхранват точно този псевдоконсерватизъм, който се поставя по своята идеологическа същност се родее и се поставя в услуга на диктатурите. И обърнете внимание, замислете се, поправете ме ако греша, но Орбан според мен няма изказвания срещу Ердоган. Ако да речем един опит за така близки приятелски отношения на нашия любим и премъдър премиер господин Борисов с Ердоган е обяснима, от гледна точка на неговите страхове, които аз не споделям в много голяма степен, дори смятам, че те са неоснователни, но това е тема за друг отделен разговор. Та, ако неговите усилия на премиера Борисов да е близък и да е приятел с, нали, както той казва, моят приятел Тайпи с Ердоган, заради някакъв страх, подсъзнателен страх от неоснователен и рационален страх, търсих думичката от беженска вълна, нали, то, например, мълчанието на Орбан по отношение на Ердоган за мен е неоснователно. Той атакува мюсюлманите, атакува бежанците, нали, върху това гради част от своята политическа същност, политическа физиономия, но Ердоган като че ли отсъства в неговите, в неговите политически тези. И като стана дума за Ердоган, също за разлика от британския консерватизъм, който, както казах, според мен в основата си е монархически, Ердоган също е консерватор. Той се противопоставя на либерална Турция, на съвременна демократична Турция, нали, и се мъчи да възстанови, най-общо казано, султаната. По тази причина, скъпи приятели, признавам се, от известно време разсъждавам и ме тързае тази мисъл, защо е безсилен европейския политически елит да се противопостави на този прокремълски евроскептицизъм. И според мен именно това, което не знам дали го казах, защото в началото ни нямаше звук, но това, което наблюдахме днес, това дори не беше някакъв такъв филмов опит да се разиграе разпит, нали, на лошия Орбан от добрите демократи в Европейския парламент. Защото при един филмов сценарий обикновено има добро и лошо чинге. Но в Европарламента, простете ако вече го казах, нали, както казах в началото, имаше проблем с звука, но в Европарламента нямаше добро и лошо чинге. Имаше само едни мляскащи беззъби псевдочингета, които захраниха псевдоконсерватора Орбан. И според мен той от днешното събитие е по-силен от всякога. Или не по-силен от всякога, но не по-слаб, отколкото влезе в тази авантюра, нека го кажем така. Накара се, както казах в началото, на евродепутатите, издърпай мушите, как, нали, Унгария,
нали, вие тук понижавате Унгария, нали, там не помня точно какви бяха думите, нали, но Унгария над всичко. Let's make Hungary strong again. Нали, общо зато това беше неговото поведение. И в резултат никой не спечели, изключая, както казах, неговата псевдоконсервативна позиция, която всъщност е позиция в услуга на диктаторска Русия. По проста причина, че този вид псевдоконсерватизъм, връщам се на думите на Киро Чуканов, залепят такива хора, това поведение залепя етикета консерватизъм върху ченгета и върху обикновени криминални престъпници. А за Путин имаме достатъчно основания да смятаме на базата на журналистически разследвания, че той е и двете. И ченге, КГБшник или чекист, както го наричат руски опозиционно мислещи, дисидентстващи коментатори, анализатори, журналисти и така нататък. И в същото време достатъчно дълбоко обвързан с организирани престъпни групи, част от които са разследвани, например, тези, за които ви разказах в началото, са разследвани руската мафия, тече, той е завършил вече процеса, че очаква се, доколкото си спомням, съдебно решение в Испания. Приятели, това беше така днешния контракоментар на тема, както го обявих, кремълския, така наречен консерватизъм и безсилието на европейските, на европейския политически елит, на Европарламента, да се противопостави на това. И на фона на всичко това, аз съм уверен, че в думите на Орбан има достатъчно основание. Някъде прочетах коментар, че той бил изразил съмнения в това дали ЕНП ще спечели предстоящите европарламентарни избори. Лично аз с огромно съжаление го казвам, смятам, че ЕНП заслужава да загуби тези избори, именно заради това, че е сервилна към доморасли диктаторчета, визирам България, сервилна е към крещящи злоупотреби с европейски средства, визирам отново България, обществените поръчки, еврофондовете и начина, по който се краде, ама с пълни шепи се краде. Днес коментирах няколко пъти с мои приятели, според мен процента на съфинансиране, изискването за съфинансиране, и моля така, хора, които разбират повече от мен по темата, да кажат дали подобни правила и условия има за други страни, различни от България и Румъния, та процента на съфинансиране, според мен, е потвърждение на ниво Европейски съюз за нивата на корупция в България. Тоест, какъвто процент Европейски съюз изисква при финансиране от еврофондове за съфинансиране от страна на България, това е процента на парите, които ще бъдат откраднати. 30, 40, 48% това са парите, които ще бъдат откраднати, и според мен позиция на Европейския съюз е, като ще крадете, по-добре крадете собствените си пари, а не тези на Европейския съюз. Днес в няколко разговора и вчера давах за пример инсинератора, който ГЕРБ тропосаха на софиянци. Там мисля, че съфинансирането е 48% от българската страна. Това са парите, които ще бъдат най-вероятно откраднати. Това е моето мнение, скъпи приятели. И по тази причина, именно защото ЕНП в частност поддържа, то са едни целувки, уста в уста между оня си Шияза и Бойко Борисов, то са едни страстни потупвания по бедрата, нали, и така нататък, от страна на, кой беше, Жозеф Дол, по отношение на кметицата на София, грозна политическа порнография. Домашно видео, ама, нали, с костюми. И с псевдо така консервативен вид, нали. Пола, три пръста под коляното, огърлички перени, нали, прически такива обрани и така нататък. Ето, по тази причина ЕНП заслужава да загуби изборите. За съжаление, няма да дойде нищо по-добро. Скъпи приятели, това беше днешния контракоментар. Благодаря ви, че бяхме заедно. Продължаваме, не се разделяме. Утре, други ден, когато е рекал Господ, ще се видим отново.